Положението е много зле. Чайте, че аз съм като някакъв чичак, още не мога да се оправя с тази камера. Оле, 100 км ли направихте, бе? О, е! Добре дошли в първия ми влог. Това чак не мога да повярвам, че го казвам, но не е случайно, хората са казали, никога не е късно да станеш за смях. Шегата на страна, от супер много време се чудих, мислих го и накрая се надъх. Купих си камера и реших, започвам да снимам и да правя контент в YouTube. Разбира се, дъхаха ме също Жаки и Арамаза, така че шараут се Жаки и Арамаза. В свободното си време гледам изцяло YouTube, почти не гледам нито филми, нито сериали, като супер много обичам да гледам контент на най-различни известни спортисти, как се подготвят състезания, как тренират. И тренировките, това е любимото ми занимание. Изцяло в свободното ми време аз тренирам. Това ми е любимото нещо, което обичам да правя. И си казах, време е и аз да започна, тъй като гледам всички тия видеа в YouTube и си казвам, много ще е яко някой на мен да ми направи някакво такова видео как тренирам или как се готвя, тъй като също ходя най-различни състезания. Общо взето, с тия простите, с тия съм япвал. Този първи влог ще е просто един introduction. По-нататък съм ви подготвил нещо много интересно. Много интересна поредица, която смятам, че не е правилно сега в България. Но с този влог тук ще ви взема на първото спортно предизвикателство, на което ще се подложа. Да ви кажа, този канал ще е изцяло за спортен контент. Ще се подавам на различни предизвикателства, ще тренирам, ще ви показвам как тренирам. От малък се занимавам с най-различни спортове, тренирам от както се помня. Така че смятам, че има какво да ви покажа. В днешно време такъв тип човек като мен се казва хайбрид атлет. Не смятам, че съм хайбрид атлет, но нека да кажем, че този YouTube канал ще бъде моя път към това някой ден да мога да се нарека хайбрид атлет. В момента не се чувствам такъв. Да, първото предизвикателство, на което ще се подложа и ще ви взема с мен, е К3 ултрамаратон в Златоград, който е всъщност след няколко часа. Днес сме петък, 26 септември. Утре в 9 часа е старта. Сега съм изтегнал багажа и тръгвам към Златоград. Ще мина, ще взема 3 мои приятели с мен и ще се включа отново от колата, за да ви разкажа всъщност малко повече за този маратон и за това предизвикателство. Взехме бандата, его отзад саламанката, това е пецата. Здравейте, приятели, аз съм Влък Петър. Отиваме към Златоград, където с саламанката двамата ще бягаме на К3 ултрамаратон. Общо 23 км, изцяло планински път. Преди 3 години за първи път бягахме там, като цяло си беше бая тежко. След това саламанката, това теб кой път тя? Четвърти? Вече четвърти път. На него му е вече четвърти, на мен ще ми е втори. И общо взето организатори са родителите на един наш приятел, ще го видите малко по-късно. Много интересен човек, Цонката. Всяка година ходим, доброволстваме, помагаме на различните пунктове, тъй като има най-различни маршрути. Има 13 км, 23, 43 и така до 100. Съответно си има пунктове с храна и вода, където има хора, които стоят там и съдействат и помагат на маратонците. Тази година аз ще съм един такъв човек. Влог Петър ще бъде един от тия хора. Ама той общо взето мисля, че защото ние утре ще ходим на бар също. Той слуша много чалга. И единственото място в Златоград за купони, за купони е една чалготека. Миналата година бяхме на Ария, много хубаво си изкарахме и саламанката има утре рожден ден и ще си го празнува. Така че сега отиваме, пътуваме вече. Като отидем там, ще се настаним, ще хапнем и трябва да си вземем с саламанката номерата и пише, че има някакви медицински прегледи. Едва ли сигурно ще има, но да, ще се включим направо от там. Добре, тък му присъединихме в Златоград. Его пецата, пее някаква песен. Той е Влък Петър. Тук има някаква музичка на центъра. Сега отиваме да си вземем номерата и тениските.
И след това ще се надяваме в ресторанта да има места да хапнем, защото в Саламанката сме умрели от глад. Чай да обърна да ви покажа. Ето тук сме. Ей, тук ще е старта, утре почваме от тук в 9 часа. Тук има кътче на матраците, аз работя там. И така. И добре, отидехме уж да си вземем номерата, обаче ни казаха, че тази година има преглед, който трябва да го минем. И ние няма да можем. И ние сигурно ще го минем като цяло. Обаче искате да гледате екипировката, така че трябва да се върнем и до колата след това. И да си покажем екипировката. О, има и доста хора. Така че май ще се чака. Има си опашка. Явно е там в тия белите шатри трябва да минем. Дойдохме в ресторанчето. Взехме си тук пакета. Вътре има тениска, номер. Сега чакаме да хапнем саламанката, умрели сме от глад. Искаме да хапнем някаква пастичка, бургерче или пица, ама няма. И малко си взехме от на пецата гироса, докато беше в туалетната. Сега се върна. Дано да не е майчил. Някой ми чукаше супер силно на вратата на туалетната. Не знам. Той на мен. И така, саламанка си поръчахме някакви ребърца, някакви хлебчета, картофи, мартофи, да вкараме малко въглехидрат. Добре, вече сме в стаичката. Часът е... Излезе ми някакво тъпо известие на часовника. Точно 11 часа е в момента. Сега ще ви покажа стаичката. Тук има телевизорче, гледаме Ергена. И ето, това е. Хапнахме много добре. Ядахме някакви ребърца, супер много хляб, взехме си тараман, билно въглехидратче. Приехме тази вечер. Смятам, че сме готови. Гоним хубаво време. Топ, не знам колко ще стремим да влезем, но преди 3 години за първи път, като бях на този маратон, беше без абсолютно никаква подготовка. Ние си мислихме 23 км, какво е, сега ще ги избягаме, ние тренираме всеки ден. Да, ама не. Планинското бягане е много тегло. Наистина много теглов маршрут. Беше много тежко. Този път сме се подготвили. Взел съм си специална раничка, в която всъщност ще си сложим ето такава бутилчица, която ще я напълним с вода и вътре в нея ще разтворим ето този competition drink. Е въглехидрат с соли. Много важно по време на маратона, тъй като тия соли трябва да се приемат, за да не получим крампи в някакъв етап. Много е важно електролитна напитка, когато се бяга. Другото нещо, което сме си взели, са ето тези едини гелчета. Не мога да говоря, бе. Това тук е отново с въглехидрат и с електролити, като това също има и кофеин. Това ще е първото, което ще изпием. Това се пие на 2 пъти на всеки 30 минути, така че ще почнем първо с това. Може би ще го пием на 5-я и на 10-я километър. А след това, след 10-я километър, има едно супер голямо изкачване, където всъщност ще влезе ето това гелче, което е с БЦА. Препоръчаха ни това да го пием точно когато започне изкачването. Така че това по-скоро ще бъде на, нека да кажем, може би 12-13 км да го пием, после да кажем да го довършим на 18. Не знам, ще видим как ще стане това нещо. И тук сме си взели още някакви 2 гелчета, които да влезнат в употреба, ако положението е по-зле.
Сега вечерта преди лягане изпихме по една таблетка електролити. Утре сутринта мисля, че ще изпием по още една на закуска. И освен в тази бутилчица, която ви показах, където ще разтворим този competition дринка, отзад ще имаме още една бутилка в раницата от 1 литър, където също ще разтворим още електролити. Просто на това тежко трасе, на това изкачване с тази денивелация от над 900 метра, краката се схващат супер много. Сутринта какво ще закусим? Още сме вземем тия флапджак барчетата, нямаше в магазина, затова си взехме такава бисквитка с протеин и тук още пак някаква друга бисквитка. Общо взето доста въглехидрат има, преди бягането това ще е супер. Друго, да, одеве минахме прегледа успешно. То нямаше как да не го минеш успешно, само ако имаш високо кръвно, тогава не те пускат. Взехме си номерата, ето го моя 2207. Този е тракера. Да, другото, което получихме и всъщност, което още не съм видял, е тениската. Чакайте да я отворя да я видим. Всъщност с тази тениска ще бягам. Много готина. Топ. Много яка тениска. Вижте това по-яко тук. Топ, супер. И другото нещо, което получихме, някакво гелче с хималайска сол и мед. Това е много добро. Това всъщност може да го гръмнем сутринта на закуска. Всъщност това мога да го приемем, защото има мед в него. Супер. Да, това даже може да го изпием наистина сутринта. Другото е Food Gel. Това е за след маратона. Наистина много добре са се подготвили. Ще ви оставя някъде на сайта на K3 Ultra, както и инстаграма, тъй като наистина родителите на Цонката страшно много са постарали. Браво на тях. И какво друго имаме тук? Тук имаме магнезий. Магнезий с B6. Това мога да си го пинем утре, примерно след маратона. Сега си имам таблетки магнезий, които ще си приема преди лягане. Утре преди маратона със сигурност магнезий не се приема, защото наскоро имах една не много приятна случка точно с магнезий. Реших, че точно като бягам 15 км ще взема гелче с магнезий. Приех го на 8-9 км и това беше на гребната в Пловдив и само ще ви кажа, че с извинение чак се насера, просто търсих къде да се скрия. Наистина направо си викам край. Викам, насрах се на гребната баш на обяд, събота, като има най-много хора. Но на Кантар бях, добре, че точно минах през едното ресторанче там. Така че магнезий сега е само вечерта преди лягане и след това вече чак след маратона. Мисля, че това е главното. Тук в момента гледаме ергена. Няма как да пропуснем ергенчето. Като цяло е смях. Има свежи хора вътре. Не е лошо. И така, това е положението. Сега ще се изкъпим и лягаме. Лягаме да спим, за да мога да се наспим. Утре ще ставим в 7:30, за да мога да закусим. Хотелчето ни е на около 5 минути с кола от старта. И така, ще гледаме примерно 8:30 да сме там, за да мога да загреем. Ще направим един актив стречинг. Ще побягаме малко отстрани, може да направим примерно 1 км загрявка и след това атакуваме. Миналата година, преди 3 години, без никаква подготовка, мисля, че го бях избягал за около 3 часа. Че бях влезнал в топ 100. Не съм много сигурен, наистина. Беше приличен резултат, наистина. Сега ще видим как ще е тази година, тъй като на някои от участъците, особено тия, които са
най-високите, в смисъл там беше направо невъзможно да тичаш, в смисъл просто няма как, защото ти дори на някои места трябва да стоиш да се хващаш за някакви неща, за да мога да го изкачиш. Наистина много тежко и после на спускане, помня, имаше въжета, за които се хващаш, за да мога да се спуснеш надолу. Така че ще видим, със сигурност съм подготвен тази година с Саламанката. Лятото се подготвихме наистина много стабилно. Общо взето бяхме по 10, по 15 км за време. За хората, които са от Пловдив, знаят младежкия хон, там правихме по 2 изкачвания и слизания и то за пейс под 5 минути. В смисъл наистина смятам, че сме подготвени. В смисъл можем да го избягаме цялото така с доста добро темпо, просто зависи само от тези места, на които е доста стръмно. Просто не помня как беше преди 3 години, Саламанката е по-запознат, но ще видим как ще е утре и така. Лягаме да спим и ще се включа сутринта. Добро утро, станахме. Часа в момента е 7:48. Саламанката Златена ти купи кафенца. Сега пиваме кафенце. Късметчето ми е... Чай вече не мога да фана. Пари. Най-лошото. И сега ще хапнем, ще пием кафенцето и отиваме. Общо взето много добре се наспах. Чувствам се супер възстановен. Това за мен е малко рядкост. Защото по принцип постоянно или имам някаква мускулна тръска, или съм изморен. Така че сега се чувствам топ. Надявам се и по време на маратона да бъде така. След малко ще се включи като се оправим и тръгнем. Айде, тръгваме с Саламанката. Арсенал репрезент. Готови сме. Сега ще бягаме до началото. Не знам колко километра ще е това, може би един, да мога да загреем. И там ще направим един стречинг сигурно. И общо взето сме готови да започваме. В момента е 9 без 20. Така че тръгваме и ако имам време ще снимам и стречинга на старта. След малко почваме 3 минути. 3 минути. Много здраве и много любов, защото това е един ултра. На 5 км сме. Цяло е тежичко. Ама за цял върви много добре. Но е много тежко. Ай, за много ще се включи пак. Почти на 10 км сме. Цяло добре се движим. Саламанката е малко по-напред от мен. Може би с една минутка. Но за цяло добре. Става все по-добре. Началото беше бая тежко. Сега почнах да свалям малко пулса. Така че чувствам много добре. Почти 10 км. Още толкова. И сме готови. Айде. Положението е много зле. На 17 км. Това е супер голямо изкачване. Направо умрях. Сигурно вече около 3 км изкачване. Просто не мога да се бяга тук. Наистина е много тежко. Надявам се да възстановя. И от тук има само надолу. 16 км, метър номер 300. От тук е само надолу. Дано да успея да възстановя и да завърша за горе-долу прилично време. Айде. Завършихме го. 2 часа и 48 минути. Добре, с около 25 минути по-бързо от миналия път. Разцепих си кръка на един камък. Ставата отгоре ме заболя. Ама без оправдания. Много готино беше, доволен съм. Другата година повече. Саламанката го избяга с някъде 15 минути по-бързо от мен. Много добро темпо държеше. Така че ево на Саламанката. Другата година и аз по-бързичко, но като за втора година свалихме с 25 минути времето, така че сме топ. До година, ако може го свалим с още 5 минути примерно, сме златни. Сега отиваме да хапнем, защото просто не мога да стоя, ставата ми е много зле. По едно време викам си, аз не мога да продължа, но казах си, стягам се и го избягах. Не съм спирал, бягах през цялото време. Ама много ме заболя кръка, сигурно сега като ме пусне адреналин ще съм леш. Отивам да хапна.
Вече сме в стаята, хапнахме. Не, че аз много можех да ям. Между другото, малко ми падна кръвното. Ето го медалчето за участие от тази година. Много са пострадали. Супер готино. Аз хапнах по една пилешка супичка, хапнахме сладолечи и сега се прибрахме, ще се къпим, малко ще си почиваме. Така. Времето ми е около 2 часа и 48 минути. Това е 83-то място. Не знам от колко човека, мисля, че от около 500, нещо от този сорт. Саламанката завърши за 2.35, значи с около 13 минути по-бързо от мен и е в топ 50, 43. Много добро постижение, супер много се радвам даже за него, между другото. Наистина се потруди и си го заслужи това. И така, и аз съм доволен. Смъкнахме времето с около 22 минути от предния път. Проблема е, че кръка супер много ме заболявам. Мисля, че можеше да сваля с още примерно около поне 2-3 минути можеше да си сваля времето, ако не му беше заболял така брутално, дори може би и повече, защото на последното на надолнище там сигурно му минаха едно 10-15 човека, между другото, просто защото това е участъка, в който набираш супер много скорост, нали? И аз точно там бях така ги правих някакви такива и супер много болеше кръка просто. Но нито са ми хващали някакви крампи, така физически добре се чувствах освен кръка, нали? И въздуха беше добре. Да, цепнах си кръка на един камък отдолу, не знам как го направих това само аз мога да го направя. Много добре мисля, че мина на тази година. И така сега леко тъгва някаква крампа да ме хваща, ще пинем малко магнезий, ще пинем още електролити. Но добре. Предвид тази контузия, всъщност аз се бях потеснил, даже си мислих, че няма контузия. Всеки път, като тръгвах да бягам, като се подготвях на за този маратон, всеки път, като бях по 15 км, винаги на 12-13 км, чакайте да видим дали ще успея да снимам, точно ето тук започваше се едно да ми се набива кръка и ми тръгва надолу към коляното. Чайте, че аз съм като някакъв чичак, още не мога да се оправя с тази камера. Може би ще трябва да си направя някаква снимка, това не трябва да го подценявам, защото просто не е много окей. Аз буквално по едно време куцах супер много, даже пича зад мен стои и ми вика: братле, всичко наред ли? Аз му викам: давай пред мен, защото положението хич не е окей. И и допълнително, не знам дали казах от деве, обърках и пътя, защото точно на последните може би 3 км имаше един разклон. И аз тръгнах, един пич ми вика: давай от тук надолу, аз тръгнах след него, спуснахме се надолу и той вика: ами горе. И там загубихме сигурно около една минута, може би. Де факто можеше да си смъкна, мисля, времето с поне 5 минути, ако може би не ме болеше така кръка и не бях объркал в това, но няма нищо. Много добре. 83-то място. Ще видим после колко са финиширалите. Просто последния път, като видяхме, бяха финиширали 220 човека. Така че добре, като за втори път съм много доволен. Сега ще се къпим. Може би ще гледаме другия полуфинал от волейбола. Нашите спечелиха. Волейболчето е супер готин спорт, наистина. Голяма емоция да го гледаш. Ще гледаме, матча. Саламанката днеска има рожден ден. Вечерта ще празнуваме. Мина си това преживяване, беше готино, беше наистина много тегаво. Не знам защо, но не помня преди 3 години толкова тегаво ли беше, не знам, или просто сега, защото по-бързо съм го бягал, не знам, но по едно време наистина ми беше много тегаво. Може би просто заради кръка. И така сега трябва да видя всъщност отдолу как ми е кръка, защото, казах ви, цепнах си го и то един и същи крак. Хем ставата, хем коляното, хем отдолу кръка. Другата седмица, между другото, имам още едно бягане с... То е всъщност на щафета. Отбора 4 сме, всеки бяга по 4 км. Не знам дано... Със сигурност на 4 км няма да заболи кръка и наравно. Но тук си беше много тегаво. Даже Саламанката мисля, че си видя на часовника, че денивелацията беше 1100-1200. В смисъл в сайта пише, че е над 900. Така че, в смисъл наистина, и аз ви снимах точно там, където ходих, там беше буквално невъзможно да си тича. Може би тичат само първите топ 5 ли, аз не знам, но това са хора, които само това правят.
И така, много готино изживяване. Организацията беше топ. И така, много голяма емоция си и си е предизвикателство определено. Тия 23 км наистина е много тежък. Много тежко трасе. Така че, живот и здраве, до година пак. И ще подобряваме времето. Всяка година ще се стремим да го подобряваме. Деца вика, може някой ден и ние да сме в топ 10. Брейнц. После ще ходим към другите наши авери. Така събрах се, те бяха между на втория пункт, на 10-я километър. Така много дигнаха настроението. Бат Стойчо, после ще ви го покажа. Бат Стойчо ми шибна една краставица със сол в устата. Дигна ма така. Мен толкова беше фанал адреналина, че не знаех буквално къде се намирам. Даже една дума не им казах и изобщо не се спрях на този пункт. Така че този път изобщо не се спирахме на пунктовете. Само на първия готнахме един банан, на втория изобщо не се спрях. Просто изядах тази краставица с сол и на последния трети просто помолих да ми налеят вода, буквално за 10 секунди беше цялото нещо, тъй като в последните 3 км трябваше малко да натисна и усетих, че се бях обезводнил. Но наистина този спорт дринка много спаси положението. Между другото, през цялото време мисля, че го свърших чак накрая, може би на около 19 км го свърших. Но много добре беше смисъл, изобщо нито са ме хващали крампи, нито нищо. Сега само в ресторанта леко усетих на доктора да почва да ми се схваща. Между другото беше хубаво да разтегнем, но тази цялата емоция малко го забравихме това нещо и така сега ще си пием магнезиите и електролитите и лягаме да почиваме. Стига съм япвал, че вече говоря супер много време. И така, после ще се включа с апдейти и да видим какво ще правим. Тук сме се събрали бандата. Чай, че съм като Бобно, разбираш тази камерка. Честито рождение, бат Сали! Айде с какъв подарък ще ги почерпи. Подарихме подаръчето на Саламанката, ще трябва да почерпи тази вечера. Стават ли ти, бе? Става, бе. Модела? Моя номер, Модела... Виж, чакат, пробваш се едно Аз нашето бях избрал. Брат. Извън земя. Аз лета направя. Ти се едно, ти не усещаш земята, се едно не стъпваш. Цяло супер удобни. Ние затова ти ги избрахме. С другите не бяха толкова удобни, но ще си по-голям газар. Другите на външен вид бяха по-хубави, обаче тия са по-удобни. Те бяха женски другите. Не, тия са медицина. Тия са по-удобни, а другите на външен вид. Не, пак бяха на хок. Но ти не обичаш някакви кешчанче, не за това. Айлак са супер удобни. Тениска няма да я коментираме тук. Чакай, снимай. Мани са от тук, бе, брат. Сега, бе, така правиш повече работа за монтажа, бе. Снимай. Ето, ще снимам себе си, ема. Другите фенове Дайте снимам гърба, бе. Айде, снимаме гърба. Здравейте хора, аз съм Влог Петър. Заповядайте, ето го. Финалиста, вижте с каква тениска е. На шаблип, егър го блипни. Бяга от тук, бе. Просто блип. Така го направи. Като монтираш, така го направи. На блип. Ай, мукни вече, бе. Блип, да служи това. Ето, това са И хората. просто служи цялото това обяснение. Това са, всеки си прави нещо. В някакъв негов филм си е. Събрали сме се в стаята, имаме челендж от Саламанката да изпиеме единия патрон водка за колко? 5 минути, мая. Пускам таймера. Той пуска таймера Бат Стойчо. Бат Стойчо най-добрият брокер, между другото. Ако продавате, препродавате, отдавате под наем, купувате, това е човека. Каквото продавате, наемате или отдавате, може да се свържете с мен и ви гарантирам удовлетвореност. София и Пловдив. И не само. Вече и по морето в Гърция. Как го е научил наизуст? Той еднаката почна да пие. Имаме 4 минути и 40 секунди. Да виж колко пие, бе! Ето го и рожденника. Вместо е ден на рожденника. Честито рождение! Нищо, че не го празнуваш с мен. И аз повикам в интрото, ще правя канал за спорт. Какво стана? Реклама на Vodka Platinum Traditional. Аз съм спортист, аз няма да пия от този патрон. Брейнц? Водката трябва да се знае. Водката трябва да се знае, че ако не е в пластмасова бутилка, не се пие. Трябва да е топла. Отиваме тогава, ще я пинем тази водка, отиваме да хапнем и... не знам дали ще се видим после.
Защото не знам какви ще са клиповете от там, това място, де че ходим, дискотеката. Сигурно няма да се чуем после, направо утре. Чуем бе. После влизаме след дискотеката да направим вълк. Добре, тогава зрителите захлъсна. Добре, значи бат Стойчо ще прави вълк после. Всички. Ей, тук на тази маса ще правим кръга мисъл. Да. Толкова. Май ще е само едно видеото в канала. Бат Стойчо, колко време остава, бе? От таймерчето. 47 секунди. 47 секунди? Охо. Само че... Жертва има ли? Само че знаеш какъв е проблема? Проблема е тук. Има жертва. Що се изпълва? Си една жертва някаква. Айде, аз си мъжете ми. По-близко съм до 30 години. Близо си до 50. Мале, уши си. Айде, бате, Сали! Так. Айде, бате, Сали! Айде, тук. Петър, аз съм Влог Петър и това е стихотворение за моята любима приятелка. Нека спечеля сърцето ти тук, не ме ми слиза буклук. Ума си губи аз направо, защото ми го вдигаш здраво. Гърдите ти ще ме побъркат, в устата ти с език ще бъркам. Браво! Браво! Още! Това е! Няма ли още? Ето ги последните финиширали. 100 км ние сме! Оле, 100 км ли направихте, бе? О, е! Виж някакъв човек финишира на ръце, бе. Оле! Виж го това, бе. Оле, виж какво прави това, братле, бе. Мале, и то над него. Мале! 100 км, братле! Най-накрая се прибрах. То дълъг уикенд свърши. В момента е вече неделя 9:20. Лошото е обаче, че утре тръгвам за командировка до четвъртък и полета ми е в 6:15 сутринта. Аз се прибрах тук преди около, може би, 2 часа. Изгледах Арсенал. Бихме най-накрая Нюкасъл. Обаче сега в момента си стявам багажа, защото трябва да тръгна след няколко часа буквално. Може би 2:30-3 сутринта трябва да тръгна от Пловдив. Но това е положението. Какво да се прави? Кръка ми е много зле, между другото. Не знам... Другата седмица, мисля, че ви казах вече, имам друго бягане. Не знам как ще стане това нещо. И така, ще го мислих да си взимам обувки за бягане на тази командировка, но мисля общо взето да си почина. Командировката ми е до четвъртък се прибирам. И честно казано, още малко ще си помисля дали изобщо си взимам някакви неща за трениране, но на мен долната част, краката са ми просто бомбок и пръстците ме болят. Контузията, която си направих вчера, не знам, най-ново може някаква горна част, въпреки че в горната част смятам да я правя, като си се върна четвъртък или евентуално петък. Не знам, може и да си почина, тъй като си беше доста тежко. Така или иначе, рядко почивам от тренировки, може да използвам тази командировка да си почина, но ще видим. Най-вероятно може би ще се взема на всеки случай едни обувки и дрехи за тренировка, но ще видим. Така, надявам се да ви е харесало това видео. Може да е малко по-скучно за начало, но целта беше просто едно въведение. Нататък сигурно ще има доста по-интересни неща.
Не знам кога ще излезе. Относно следващото бягане, оттам мога да направя едно видео. Стига да има кой да ме снима, въпреки че то самото бягане е просто 4 км. Аз по време на бягането няма да снимам със сигурност. Просто няма да има смисъл и не знам, ако има някой, който да ме снима отстрани, мога да направя един малко по-кратък влог. След това видео вече мисля, че ще започна с една поредица, за която ви казах, доста интересна. Не смятам, че така някой я е правил в България. Хинт е, ще се готвим за състезания, но състезания по какво? Ами, няма да разберете сега. И така, благодаря ви, надявам се да ви е харесало и почваме. Айде!